Здравейте, приятели и любители на пътешествията! В края на предната серия ви попитах дали се сещате коя е крепостта, която ще посетим днес. Разположена е в Родопите, за да охранява вратата на Беломорския проход. За тази крепост се носят много легенди и е изпълнена с много история. Това е Асеновата крепост. Браво на тези от вас, които са познали. За повече подробности към епизода и социалните мрежи, линкове в описанието. А сега да започваме. Намираща се на 2 км от Асеновград, прочутата Асенова крепост, символ на града, е разположена в дела Чернатица на рида Могилата в Родопите, върху самотна скала и е надвесена над шосето Асеновград Смолян, минаващо по долината на река Асеница. Когато стигнете до самата крепост, има паркинг, където може да спрете. За съжаление, той е доста малък и едва побира 10 коли. Има варианти да се качите пеша догоре по алеята, но ще ви отнеме известно време. Имайте го предвид. Асеновата крепост или Петрич са развалини на средновековна крепост с укрепената църква Света Богородица Петричка. Наречена е на цар Иван Асен II, който през 1231 година прави редица поправки по нея с цел заздравяването й. Крепостта е съществувала още по времето на траките, преустроена по-късно от византийците през 9 век, за да охранява вратата на Беломорския проход и да осигури границата на Византия в този край. Първите писмени сведения за крепостта са от 11 век и са получени от устава на тогава построения Бачковски манастир. Тези текстове се вижда, че Асеновата крепост се притежава собствена охрана и администрация. Крепостта съществува до 1410 година, когато е разрушена от османски войски. Най-ранните археологически находки датират от 5 до 4 век преди Христа, когато траките оценили непристъпността на терена, построяват укреплението тук. Районът на крепостта е обитаван и през римската и рано-византийската епоха. Според археологически данни, българската крепост датира от втората половина на 9 век. Намирани са монети от времето на император Теофил, който е живял от 829 до 842 година. Първоначално, крепостта представлява малка стратегическа крепост кула на прохода, свързващ Пловдив с Беломорието, по дефилето на река Чая. По-късно край нея са обособили две села, Петрич и Стенемахос. Тогава логично населението на крепостта нараснало, като околният терен бил застроен с жилищни и стопански постройки. През средновековието Асеновата крепост претърпява няколко строителни периода, като най-значителен е този от 1230 година до 1231, дело на цар Иван Асен II, когато заради влошените отношения с латините тя бива укрепена и разширена. Крепостта е превзета от кръстоносците по времето на Третия кръстоносен поход. От 1970 година са започнати цялостни последователни проучвания и консервация. В периода до 1978 година, след редовни археологически разкопки, бива проучена западната част на скалистия масив. Разкопаването обхваща главно акрополната част, като на практика това е най-сериозното археологическо проучване на терена на крепостта. Разкрити са крепостни стени, вътрешна крепостна кула, водохранилища, малка крепостна църква, параклиса Света Богородица, жилищни помещения и други. Вътрешната кула се намира в най-западната част на акропола и в основата си има неправилна четириъгълна форма. Тя е от типа вътрешни кули, които са се строяли на най-високото място и е служила за наблюдение и защита, като представлява висока тясна сграда. Преустройвана е 3 пъти. Намерените фрагменти от битова керамика, кости от животни и други предмети говорят, че е служила и за жилище на защитниците на Асеновата крепост. Крепостта се състои от външно укрепление и вътрешна част цитадела. Външната крепостна стена е с дебелина 2,9 метра и с запазена височина до 3 метра. Скалният рит, на който е построена, се извисява на 130 метра от нивото на града, на около 100 метра над нивото на реката и на около 30 метра от пътя към Бачковския манастир, който е минавал в подножието на крепостта и е бил изключително зависим от нея. Склоновете на рида на запад от черквата са не само отвесни, но дори надвесени над реката, което ги прави абсолютно недостъпни. Най-достъпна е височината само от югозападния край и именно от тази страна е направена пътека в скалата за ездачи и пешаци, широка около 2 метра, през която се е влизал в крепостта и се е отивал до черквата. И така, спираме до тук. Надявам се да ви е харесала серията. И разбира се, ако това е така, подкрепете ме с един лайк, абонирайте се, коментирайте и не забравяйте да споделите. И разбира се, да следите с интерес следващите серии. Благодаря за вниманието и до нови срещи, добри хора!